Здравейте! Днес отново ще бъде предимно слънчево, около и след обяд над западните и планинските райони с купеста облачност и на отделни места там ще превали. Ще продължи да духа слаб вятър от изток-югоизток. Максималните температури ще са между 30 и 35 градуса, по-ниски по Черноморието. След обед по брега на морето ще е между 26 и 29 градуса и макар денят ще е много слънчев, да на морската вода е от 23 градуса на север до 25 на юг, а вълнението ще бъде 1-2 бала. Със слънце до обяд и скупести облаци в следобедните часове ще бъде времето в планините. На отделни места е възможно и да превали. Ще духа до умерен югоизточен вятър. И докато над Южна Европа, включително и при нас на Балканите, през по-голямата част от деня ще бъде слънчево, то в останалата част от континента на много места ще вали, като по-значителни валежи се очакват в района около Алпите. У нас времето ще остане горещо и предимно слънчево, следобедните часове с купести облаци в западната половина от страната, а през почивните дни и купесто дъждовни и на места там, повече в събота и неделя ще превали и прегърми. По брега на морето вероятността за валежи е много малка, а температурите ще са до около 30 градуса. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!